който ще обявим решението на журито. Журито даде своя избор. Имам честта да го прочета аз, да обявя трите места за тази година, за 2003 година. За 13-то издание на нашия конкурс от момчетата трето място печели Кристиан. Тризи, честито! До година да се бориш за първото място. Така, завърти се да те снимат и застани тук, за да обявя и твоята дама тази година. Това е Криси. Всички, които стигнахте до финала. Сега ми казват, че съм имал техническа грешка, казвал съм 2003-та. Нали, всички знаете, че празнуваме днес към Мис Пролет и кавалер на Мис Пролет 2013-та. И сега наистина дълго очакваме момент тази година. На първо място. Второ ли първо е? Добре. Второ място, кавалерка Дарин.